Да. Здравейте. Можеш ли да плуваш? Не. Какво друго не можеш да правиш? Не мога да вадя зъби, сърце, да отварям бутилки вино без тиргушон и да карам колело. Какъв е най-големият ти кошмар? Най-големият ти кошмар е да се събудя сутрин и да съм в водно колело на самотен остров без маски и с пясък. Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад.